Здравейте хора, аз съм Капитан България, тук с мен е Мирко Геймър и днес цъкаме на Skyblock. Пъзел там. А, какво стана? Що правя? Карай. Фърлям. Готово. Извинявам се за това. Да, и сега ние как ще се обираме камблстона? Го слагаме в чест. А? Да. Чакай малко. Имам идея. Пакото ние с екстремните работи. Много ти благодаря. Внимавам. Дърта отиде. Чакай. Справям се. Внимавам. О, две камък. Да. Дай, вече имаме 3 за една кирка. Какво да направя? Ми да... Добре бе, добре. Тъй. А? Да. Ти от мене го знаеш, пъз. Чакай. А? Чакай бе, няма да се притесняваш за мене. Пъзи са, пъзи са. Добре. Сега, почвам да купая. Пъзи са. Олеле. Виж. Той е моя най-ефективен вариант да не се подпаляш в лавата. Няма да се подпаляш, виж. Ето. Ей, тъй най-лесно се взима камбълстоун. Добре бе, добре. Да. Направи се ендърмена да не вземе кактусите. Ми трябва ли кактуса просто? Да. Не знам. Абе, нито едно блокче не съм изтървал в момента. За санда ли? За санда да, трябва да има платформа отдолу да се го обереме. 27 Stone Flaps. Въй водата тук са като се кае Левски.
Чакай малко. Аз за кой не се пусна на 16 чънка? Минимум ми лагва. Брал на нас. Давай си нощ на шорт. Ами към острова. Сега ми кажи, че е на другата страна. Къде? О! О, мага. Да, точно. Да, платформа. Болен ли си е? А, то по-зле от болно е. Вие забелязали ли, че снимаме от няколко минути и не сме паднали? Много добре. Викам, брат, много добре. Тъй, аз обаче след някъде 5 минути трябва да спирам видеото. Ама не сега, тя мама иска да ходя да хапвам. Добре. 11. Виж, то с моя начин нито едно камбълстон не сме загубили. Да. 13. 24, 24 стон слаб. Да. Да, имам. Кирка или каква? Купа е, да. Те и двамата ще сме се от взаимодействие. Да, бе. Да, да върша всичко. То не е работа това. Ей, сам ти го продължих. Слабчетата ми свършиха. О, то малко остава до острова, бе. Не е много, ама не е и малко. Искам кирката. Къде е честа? Дай ми го. Кофата я оставяме в чест. Защото тя е най-важното нещо така. След някои други работи. А, добре. Вот. Днеска видях братовчетка. Днеска видях братовчетка ти. Той ти беше с мене. Оу. Wanna play? Mine. Чакай малко. Кажи, мамо! Ей сега! Извините за това, дами и господа. Омръзна ми от този живот. Я ела те пиленца при батко, да попеем сладко. Какво? Ми един камък. Туде.
и въздух. Какво да умира? Може ли? Може. Тук ли ще ма спауни? А? Тук ли ще ма спауни? Не. Къде? Някъде. Долу. Мите, А? Да. ползти, кой да сложа? Дай ми слабавите. Не така. Дай. Оф, отивам за водата. Аз се стръпнах. Оф, че не може да играеш Skyblock, значи. Не, че аз се стръпнах. Отко? Бях без шиф, Дай ми той слабавите. бях без шиф върху точно края на лодчето. И ако бях дошъл с дно назаде, който бях без шиф, може да падне. Щеш да ми се свали и кирка, а леки на пущина. И сума ти работи отият, викаш. Уоу. Ще донеса кофата. Елай, вземи. Само не хвърляш. Не фърлех. Сега, пробвай. Да взема водата. А, посмей само. Ще банна от сървъра ти. Оле! Телепорт, телепорт. Ако ма палиш от сървъра, не. Ей, Излизам от сървъра. Пиши командата. Написа ли я? така е. Така, слушам. Телепорт. И хората ни видяха айпито. Да, е, Добре, ай, чао дами и господа и довиждане.